Мирослава Михайла Кричунова, студентка съм в специалност международни отношения, четвърти курс в Софийския университет. Също така съм част от Младежки екип Европа. Това е един проект на представителството на Европейската комисия в България и също е част от мрежата Европа Директ. Интересът ми към европейските политики и Европейския съюз като цяло, мисля, че се появи, когато бях все още в училище, може би 10 или 11 клас, тъй като участвах в различни конкурси за есе, които се фокусираха върху историята, върху бъдещето, върху дейността на Европейския съюз и благодарение на които имах възможността да посетя някои от институциите на съюза в Брюксел. Според мен фокусът върху младите хора се засилва все повече и повече. Правят се изключително много различни програми, организират се различни събития, в които все повече се включат младите хора и да изкажат своето мнение за бъдещето на съюза. Повечето млади хора се насочват най-вече към определени програми, които са пряк интерес за тях, като например програмите Еразъм, свързани с пътуване, различни обмени, но мога да кажа, че все повече от тях, благодарение на тези програми, научават много повече за Европейския съюз като цяло, какво прави той за тях като граждани, като потребители, като бъдещи професионалисти, във връзка с професионалното им развитие, пътуване, дори здравна помощ и така нататък. Един глас е от голямо значение, тъй като когато се съберат точно тези индивидуални гласове, именно те могат да направят тази промяна, именно те могат да дадат посоката, в която да се развият нещата в бъдеще. И това е и част от кампанията, която Европейският съюз пое през тези избори, This Time I'm Voting, този път ще гласувам, където освен ти да обещаеш, че ще дадеш своя глас, също така трябва да направиш всичко възможно да информираш и своите близки и приятели, също да упражнят своя глас. Мисията тази година е една обединена Европа, тъй като имаме Брекзит като проблем, имаме проблема с миграцията, който много често води до определени, до разрез и до различия и до не толкова силно обединение. С това аз ще гласувам за една по-обединена Европа, в която има повече възможности за младите хора. Според мен много хора смятат, че хората, които подкрепят Европейския съюз, не са толкова склонни да го критикуват. Но аз смятам точно обратното. Мисля, че така наречените еврооптимисти, сред които съм и аз, не трябва да се притесняваме да изразяваме своята критика към съюза, но имам преди тази градивна критика, която да му помогне да се развива в една по-добра посока. Бих желала в Европейския съюз да видя повече прозрачност и също така той да бъде по-близко до гражданите, документите, които се издават, законите, които се приемат, да бъдат направени, да бъде написани по-разбираемо, за да могат да бъдат разбрани от всеки един гражданин на Европейския съюз.